Черноморието ще преобладава слънчево време с временни увеличения на облачността. Ще духа слаб до умерен вятър от север-североизток. Максималните температури ще бъдат в интервала между 27 и 29 градуса. Температурата на морската вода е 26. Вълнението на морето ще бъде 1-2 бала. В събота времето ще остане без съществена промяна. Ще преобладава предимно слънчево време с временни увеличения на облачността. Температурите ще бъдат в интервала между 16 и 28 градуса, а температурата на морската вода ще бъде около 26.